Здравейте хора, сега аз ще трябва брат ми да отгадне кой брейнрот е на скина ми в Roblox. Балерина капучина. Ми. Това беше първия брейнрот и аз мисля, че ето тази буза ще бъде подходяща, че нищо друго не мога да намеря в сферата на балерина капучина. Много е лесно. Това е балерина капучина. Как си мислиш ти? Първия раунд беше лесно, но втория да видиме. Тралалеро, тралала. Порко Дио и порко Алла. Ето това аз намерих. За тралалеро, тралала. Възможно е да е тралалеро, тралала, но може да има и друга акула. Няма друга акула. Това е тралалеро, тралала. Тунг сахур. И това, хора, е последния скин на Тун Сахур. Ето такава фанелка. Какъв е този огън на бузата ти? Това не е огън, а това е Тун Сахур. Не знаех, не видях. Добре, значи всичко ще бъде във втора част. Правиме втора част на поне 30 лайка. Във втора част ще бъда по-добър. Да видим.